Как да направите мартеница? Трябва ви една стоманена връв или тело, прегъната на две, парче връв за мартеница. Слагате телта като ушенце на края на мартеницата, ето така. След което поставяте едно артикулче, което си има дупчица, през двата края на телта към нейния край. Разширявате ушенцето, ако е необходимо. И го поставяте на края на мартеницата. След което слагате крайчето максимално да не е тук долу, а да е максимално близо до артикулчето и до крайчета на това, за да може, когато минава през малката дупчица на артикулчето, да има минимално съпротивление между това, червеничката нишка, и това, което ще е малкото отворче вътре. И дърпате бързо. И това преминава. Сега, как може да направите ето такава мартеница? Развалям я, тъй като червеничкото беше малко късичко. Подреждате си артикулчетата както ви е необходимо, като цветове. Зелено, светло-зелено, розовко, червено, още едно червено и сега в обратен ред розовко, зелено и светло-зелено. Така, вече готовата подредба е необходимо единствено да внимавате да не излезе от другата страна, където са двете крайчета. Да поставите ушенцето, може да си го разширите малко и да си наплюнчите леко края на червената връвчица, ако е необходимо, за да стане по-тънко, както и да го направите още по-тънко с пръстчета. Да сложите ушенцето отново. Артикулчетата максимално близо до ушенцето и края на червената връвчица. Без да излиза, разбира се. И е хубаво артикулчетата да са плътно едно до друго, за да няма къде да излезе червената връвчица, и започвате едно издърпване. С времето ще се научите така да дърпате, че връвчицата да си мине през всичките артикулчета и да се получи една такава хубава, красива мартеница, която може да си закачите на ръката. Надявам се ви е било полезно. Край!